с Георги Вълчев, с Михаил Миков и с левия крайен бранител Галин Ташев. Двамата оформени полузащитници Янислав Цачев и Никола Колев. Малко пред тях с по-свободна роля Иван Аврамов. По двата фланга на съответно от дясно Георги Колев, от ляво капитана Кристиан Райчев в предни позиции за Еди Траоре, нападателя на Локомотив Горна Оряховица. Към състава на Пирин, където също има две промени. Красимир Костов се завръща под рамката на вратата. Схемата също е 4-2-3-1. Христо Петров застава отдясно на защитата. Двамата централни бранители Александър Дилгеров с капитанската лента и Лазар. Давайте! Двамата отборни полузащитници Богомил Божуркин и Илияс Илейдис са по двата фланга отдясно с номер 21 Марио Илов, а пък зад гърба на централния нападател в лицето на Валентин Йосков ще бъде Аймен Суда. Така че и двата тима излизат с всичко най-добро в битка за ценни 3 точки в последния сблъсък от 29-я кръг на втора лига. Локомотив Горна Оряховица срещу Пирин. Приятно гледане! Изпратена топка към половината на гостите още за начало на срещата. И двата отбора влизат в добро настроение, с увереност, с успех в последния кръг на своята сметка. Затова са и малко промените в стартовите състави, за които говорихме. Напълно логично и двамата наставници да бъдат доволни от това, което Локомотив Горна Оряховица и Пирин свършиха в миналия кръг. Всъщност само преди няколко дни, имайки предвид натоварената програма в българския футбол, тук в Горна Оряховица Локомотив надигра Марък, един от въвлечените в битката за челните позиции и за промоция отбори с 4-1 при това по безапелационен начин. Силен мач тогава на Еди Траоре, който сега извършва нарушение. По традиция, естествено, Георги Колев един от добре представилите се състезатели, един от играчите разписали се. Христо Арангелов пък постигна дори по-убедителен успех. 5-1 срещу Несебър като домакин и след серията от 3 поредни загуби, 3 поредни победи сега за Пирин. Апродинев и Емен Суда бяха над всички. Емен Суда с хет-трик, докато Запродинев добави 2 попадения. Още едно нарушение. В началото на срещата малко по-активни, по-агресивни, можем да кажем, действия от играчите на гостите. Главен арбитър на срещата е Тодор Киров, негови асистенти са Живко Петров и Станимир Господинов, четвърти съдия пък е Владимир Кирилов. Горна Оряховица. Опитват се домакините да бъдат по-активни, да наложат някакъв натиск в началото или поне да задържат малко повече топката. Пирин обаче знае как да се възползват всяка една подобна неточност и точно това правят сега гостите. Изнесена топка на фланга, където е Запродинев. Той задържа, може да се надиграва един на един, решава да центрира. Претенция от домакините за двоен рикошет след намесата на Михаил Миков, който също се разписа в последната среща. Само че решението е за ъглов удар, така че е добра възможност от статично положение за Пирин. Играчите на Христо Арангелов започнаха ударно двубоя с Несебър. Тук може би наистина трябваше да видим удар от вратата. Дайте Пирин. Орлетата започнаха ударно срещата с Несебър, отбелязаха 3 попадения преди да се изминали 30 минути. Играчите след вторината Суда се разписа, оформи своя хет-трик до 29-та. Днешната среща със сигурност няма да бъде толкова лесна, но Пирин отново излиза за задължителни 3 точки и центриране на близката града, изстрел с глава на Йосков, който не попадна в целта. Ало 2-0 за Пирин. Каква е ситуацията в класирането? На третата позиция с 56 точки. С 4 по-малко от Монтана, който 68 и 80 минути. все пак успя да стигне до важен успех. Този кръг, обещавайки Хайде бе, мини на 0. Но евентуална победа днес за Пирин, но отново ще направи разликата само една точка. Играчите на Христо Арангелов атакуват опасно. Недобро подаване към Аймен Суда, но пък иначе хубаво нападение.
2-0 за Пирин. На трета Давайте! позиция Пирин, давай! Пирин, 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 Пирин. Давайте, Пирин, давайте, Пирин, давайте. Айде, давайте, Пирин, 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 Пирин. сметката на Богомил Божуркин. Прави впечатление вече втори Богомил Буш. ситуация за състава на домакините, в която техен състезател успява да се измъкне Жълт и картон. да напредне на добра скорост в свободно Как го пространство бутна. и всичко това да предвещава опасности за защитата на Пирин. Точно за това идват и тези нарушения. Защо? Третото от тях обаче вече сцената на жълт картон. Връщайки се иначе на Дайте на горна тези оняка. срещи, те са ключови най-вече за ситуацията, която е на върха в класирането и в дъното, защото и спортист Слоги и Струмско Сало от опасната зона са в участници в Чухте тези ли? бой. И Спортист Белградец Слоги. и Добруджа, които се борят за по-предни позиции. Добруджа за това да запази аванса си на върха. Атанасов води с 1-0, така че ако спечели в Радомир, ще събере 63 точки с Айде, пие. 7 повече спрямо отбора на Пирин. И така разликата на върха ще се запази. Пирин пък ще се опита да запази изоставането си спрямо останалите тимове, такова каквото бе преди този кръг. Центриране на Колев, което обаче не бе добро. Отново той с топката. Комбинация, която дава възможност за навлизане в наказателното поле. Опит за центриране. Ключова намеса от страна на Борис Иванов. Но и добра комбинация между Колев, капитана Райчев и Панайот Пасков. Чухте ли, Попов? Попов? Шанс за изстрел с глава. Двама състезатели на домакините се разминаха. Още веднъж подаването. Много далеч остана Георги Вълчев от топката, но Зайди Траоре бе готов да атакува. Направи го от близко разстояние. Ако бе осъществил контакт с топката, вероятно щеше да я изпрати във вратата, но в случая малко не достигна на Зайди Траоре. Отличил се с една страхотна асистенция за попадението на Иван Аврамов в миналия двубой. Николай Панайотов определи срещата с Марек като динамичен сблъсък, защото че тимът му е стигнал не само до победата, но и много попадения и ситуации. Опитват се играчите на Горна Оряховица да го направят и в началните минути на този двубой. Публиката на Пирин. Давайте, Попов. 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 Среща в сравнение с тима, който стартира от първата минута в Благоевград в миналия кръг. Той изтърпяваше наказание. Вместо него Борислав Смилянски застана на вратата. Денис Бучев пък отстъпва своето място на Христо Петров отдясно на защитата. Николай Бодуров продължава да бъде аут за Пирин, но пък